Директно започвам, господин Арабаджиев, здравейте. Здравейте. С тези данни, моля ви да не така подскачате като господин Проданов, да можем абсолютно спокойно да проведем разговора по отношение на социологията, която не винаги ви харесва на политиците и често критикувате социолозите, дали справо или не, не заемам никаква позиция, но тези данни в момента са факт от проучването на Тренд. Продължаваме промяната демократична в България, имате срив в доверието и това е 15.5%. Как посрещате тези числа? Тревожат ли ви те? Мобилизирате ли се? Какви мерки ще предприемете? Какви действия? На първо четене запознах се с социологията. Днес съм доста скептичен към нея, защото в 6 месеца поредни в предходните периоди различни социологически проучвания, които са казали, че все пак умеят с по-малки разлики да познават резултати, ни даваха около 19-20%, така че е доста странен резултата, който днес виждаме от Тренд, но в крайна сметка има различни социологии, които излизат. Ще видим в следващите дни. Нищо не ни тревожи. Ние работим за българските граждани, следваме си програмата, така че надявам се хората да могат да видят резултатите, които са постигнати последните години. Ако трябва с едно изречение да ми кажете, тези резултати като какво ги възприемате? 15,5%? Вижте, аз пак ви казвам, че това е само една социологическа агенция. Така е, да. Ние виждахме, че първият път, когато се явихме на изборите, социолозите ни даваха 15%, ние получихме 25%. 10% разлика. Така че ние трябва да се... Нашата роля е да работим за хората, да има резултати, а хората след това вече на изборите ще го покажат. Ами, кажете сега, ясно ли е на вас към днешна дата някаква предвидимост, която да дадете на избирателите след изборите? Ще... Говорите ли пак с ГЕРБ? Ще седнете ли с тях на масата на преговорите? Къде са ДПС? Сутринта слушахме Николай Денков и Атанас Славов, които казаха ГЕРБ и ДПС саботират съдебната реформа, оттам жертва падат парите от по плана за възстановяване и устойчивост от Европейската комисия. Значи, ние сме доста последователни политици. Още 2021 година е програмата, която предложихме на българското общество. 3 години по-късно ние реализираме абсолютно същата програма. Може да е малко по-детайлна, може малко допълнителни неща да сме добавили, но като цяло ние следваме едни и същи неща. Да увеличаваме доходите в България, да се доближаваме по-бързо до средноевропейските стандарти, да има справедливост в българското общество. И видяхме, че в 47-я парламент работихме с БСП, с ИТАНА, в 49-я парламент ГЕРБ подкрепиха програмата ни. Ние нямаме проблем тези партии да подкрепят програмата, стига наистина да има резултат. И видяхте в крайна сметка, че когато ГЕРБ и ДПС казаха, ние няма да подкрепим реформата в правосъдието, защото на хартия приехме конституцията, но следващите стъпки са да приемем нов закон за съдебната власт, който намалява влиянието върху съда, който засилва контрола върху прокуратурата. Тези неща, докато не се случат, Няма как да работим с колегите. Лично аз не виждам в момента, за 10 месеца дадохме им шанс да се променят поведението, но не видяхме в крайна сметка желание да прекъснат политическото влияние, което имат в съдебната система. Всичко това, което казахте до момента, ще ви попречи ли да седнете отново с ГЕРБ СДС на масата на преговорите? Аз не мисля въпрос. Ние, както ви казах, ние сме сядали с абсолютно всички политически партии, сме обсъждали нашата програма. Ако има партии, които искат да подкрепят, нека да дойдат, но все пак ние искаме гаранции, че тези неща, тези приоритети могат да се случат. Тоест, давам пример, дори с един път съдебна реформа, втори път давам пример, сещам се, изключително много сериозни действия направихте по отношение на Турски поток, пътната карта, която издирвахме години и така нататък. Времена комисия настоявахте да бъде създадена. Създаде се, беше малко танто за кукуриго, извинявайте за израза, защото пък от срещната страна поискаха друга комисия, времена за Лукойл, митниците се появиха и Боташ, в последствие малко по-различен сюжет. Но какво казвате след изборите? Нищо, че говорим за опасения за корупция, нищо, че говорим за пропуснати ползи, нищо, че търсим една пътна карта по отношение на Турски поток, пак можем да седнем с ГЕРБ да си говорим, ако имаме общи политики, обща управленска програма.
На българските граждани им е писано 30 години да няма нито един осъден политик за корупция, а само медийни димки да се получават. Ние видяхме в крайна сметка, ако върнем назад във времето. И Бойко Борисов, който се намеси преди 15-ти години да саботира една проверка в митниците, ало Ваню казуса. И след това видяхме запачките, кюлчетата, изобщо много корупционни скандали за Турски поток. Няма нито един осъден политик. И затова ние стигнаме до сърцевината в крайна сметка на проблемите, а именно превзетата държава, превзетите институции, превзетата съдебна система. Това е за което се борим и ако искаме най-накрая политическите партии да се отърсят от хората, които имат индикации за корупция, свързана с тях, да може да продължи напред. Ние трябва да проведем съдебната реформа. Трябва да изберем регулатори независими. Добре, да въпросът е, че не можете в момента в Висшия съдебен съвет. Не успяхте това, сега ние сами. Следващия можем, парламент. Да, разбира се, това е за което се борим. Аз съм сигурен, че рано или късно нашата група ще постигне този успех. Може да отидем на още ни избори, но ние няма да предадем тези принципи и тези избиратели, които искат най-накрая да има правосъдие в България. ГЕРБ, СДС, възможно ли е да вървят с вас по този път? Видяхме, че в крайна сметка, когато се опря най-накрая да се гласува тези законопроекти, те казаха не, по-добре да отидем на избори. Така че... И какво казвате? Ще ходим на избори до там, до когато се появи някой, който ще ви подкрепи Вижте, ние сме изключително последователни. Работим и за икономическата политика, и нова финансова политика на България, която намалява неравенствата. За първ път последните 3 години неравенството в България намалява. И се доближаваме 3 пъти по-бързо до средноевропейска стандарт, отколкото последните 10 години. Връщам ви на темата обаче. Това говорим за съдебна реформа и наистина... Те са свързани. Изпълване на съдържание на това голямо клише, което наистина се превърна тази съдебна реформа в страшно клише през последните години. И пак забуксуваха нещата. Кога ще се избере Висш съдебен съвет членове? Кога ще се избере вече на прокурорски и на съдийски след промените в Конституцията? Закона за съдебната власт в момента валят срещу него становища от прокуратурата, доколкото разбирам за това как не са доволни, не са читави, образно казано, тези конституционни промени. Кога ще се избере нов главен прокурор? Това нещо... Имате ли представа? Конституционните промени, според мен, са добри. Въпросът е, че те са само първата стъпка. Затова колегите, и Атанас Славов днеска на пресконференцията каза, колегите от ГЕРБ решиха да ни пратят на избори, защото по този начин продължава и отлагаме избирането на нов Висш съдебен съвет, отлагаме избор на ново ръководство на антикорупционна комисия, отлагаме приемането на нов закон за съдебната власт и това ги устройва, защото колегите от ГЕРБ и ДПС влияят и държат в зависимост съдебната система. За да няма, а те им вършат обратно, да няма ефективна борба с корупцията. Затова се чудя на какво лежи още тази ваша надежда, ако приемем вашите твърдения за факти, че след изборите отново може да си говорите с ГЕРБ. Когато имате един партньор срещу себе си, за когото казвате, че е отказал да извърви с вас този финален път, стъпки финални по повод съдебната реформа, регулаторите и всичко останало, как бихте седнали отново да си говорите с него? Въртим се около надявам един се, и същия въпрос. Колегите от ГЕРБ и конкретно господин Борисов са изключително много зависими от хората, които държат съдебната система, и именно господин Пеевски. Така че ако те пожелават в някакъв момент да се еманципират, да направим тези реформи, ако имаме 121 народни представители заедно с ГЕРБ, да може само ние да променим тези закони и в крайна сметка да отделят влиянието и на Пеевски в съдебната система, смятам, че това една потенциална хипотеза, която може да се случи. Но ние няма да отстъпим от това. Ние искаме най-накрая да има правосъдие в България. Господин Арабаджиев, финален въпрос. Казах го и на финала на нашия разговор с вашия колега Христо Проданов от БСП. Безспорно е, според мен, това, че наблюдаваме в момента вече неформална предизборна кампания. Доста голяма част от политическата риторика, изявленията на вас, политиците, звучат като политически лозунги, обещания и така нататък. Искам обаче да спестим всичко това в момента и просто да ми кажете три, ако искате акцента, три теми, които на вас ще ви бъдат водещи в предизборната кампания като... Важни теми за хората обаче, не за коалициите, не за некоалициите, не за сглобките, които предстоят, а теми, с които да обясните на хората, че мислите за тях по някакъв начин и искате за това те да гласуват за вас, за да им свършите работа.
каква работа ще свършите на българския избирател? Последните години ние виждаме, че българското общество е много силно манипулирано, дезинформирано и в социалните мрежи, и през медиите. Ако премахнем този шум, който умишлено създава, ние ще видим, че реално последните 3 години ние вървим 3 пъти по-бързо към средноевропейския стандарт. Виждаме намаление на неравенството. Виждаме, че България е на първо място по ръст на доходите, дори като премахнем инфлацията. Така че това е ние, което се борим, което обещаваме инфлацията. Да продължим същото, което правихме до сега. Дайте ми още 2 теми, само че накратко, да. Така, другото е, което най-накрая да имаме истинска съдебна реформа и правосъдие в обществото. Защото 30 години българското общество се лута и не може да го постигне. Това минава през избор на нов Висш съдебен съвет, по прозрачни процедури, регулатори, така че регулаторите наистина да работят в полза на българските общества, а не на хората, които са ги излъчили. Така, смятате ли обаче, че българският избирател ще бъде обнадежден и ще вярва в този втори приоритет за вас, съдебна реформа, избор на Висш съдебен съвет, на нов главен прокурор, при положение, че в рамките на последните 9 месеца, когато управлявахте с ГЕРБ, имаше редовен кабинет, това не се случи? Не се случи, но стигнахме, именно изваряхме стъпките, които сега предстоят вече, защото ние трябваше да променим Конституцията, трябваше да променим закона за КПКОНПИ. Това се случи за тези 9 месеца. Обаче сега следващата стъпка е да изберем хората. Именно това е най-важно, така че ние в следващите парламенти ще гарантираме да има прозрачни процедури именно за регулаторите и за съдебната система, така че да има независими хора, които работят за българското общество. И третата тема, ако мога да акцентирам, това е инфраструктура. Защото виждаме, пари в държавата има, но те трябва да се инвестират в най-добрите проекти, които могат да увеличат икономическото състояние. Защото и доходите могат да се увеличат, ако държавата изгради съответно добрата инфраструктура. И се вижда, че и Хемус стартира през март месец, тъй като се коригираха всички недъзи, които бяха оставени заложени кампании в миналото. Така че се надявам най-накрая да се даде такъв тласък на инфраструктура, защото миналата година построихме 30 км магистрала, за тази година 70 км. Надявам се тези стъпки да продължат и за напред, но трябва законосъобразно, а не в чували да излизат средства, които се дават за инфраструктура. Да видим. Благодарим, господин Арабаджиев. Ще чуваме много подобни приоритети, вероятно и от другите ви колеги от парламентарните групи и заобщо партиите, които ще се регистрират за участие на изборите 2-1 на 9 юни. Може би истината ще видим някъде след 9 юни, ако изобщо има редовен кабинет, защото и във вашето изказване днес допуснахте, че може да ходим отново на избори. А допускат го и политическите наблюдатели за това, че може би това ще бъде начало на спирала от избори. Разбира се, тепърва ще видим. Но хубавото е, че имаме поне бюджет, прият за тази година редовен, който продължава всички политики на Асен Василев и вдигането на доходите. Така че поне този проблем, който миналата година го имахме, вече не съществува. Той по бюджета имаше спор, фискалния резерв, прощавайте. Имаше спор между Людмила Петкова, новата министерка. Средствата са в БНБ. Сега излязоха последните данни за 10 милиарда, които са попълнени. Благодаря ви още веднъж, господин Арабаджиев. Тепърва ще видим. Инфлацията не смея